Кои са най-добрите преживявания за пролетта от Adventures BG? Офроуд джипове до Орлово око. Всички сте чували какви красиви гледки се откриват от Орлово око. А знаете ли, че може да стигнете до там с офроуд джип, така че не само да се насладите на спиращи дъха гледки, но и да минете през екстремни, стръмни и наистина предизвикателни маршрути с офроуд джип. Рафтинг. Да се качите в лодка и да гребете и бързите на река. Ето това е рафтинга. Това е едно от най-екстремните преживявания, на които сме били. Ще се поизмокрите доста, ще минете както през спокойни, така и през не толкова спокойни води, но повярвайте ми, това приключение не е за изпускане. Не сте готови за последното. Каране на трактор. Това преживяване със сигурност ще ви накара да излезете от зоната си на комфорт. Качвате се в трактора, който е бил правен отпреди вие да се родите, но точно това е готиното. Ще се почувствате като в доброто старо време на село и ще се изфукате пред приятелите си, че сте карали трактор. Нека те си карат скъпите коли. Всички тези приключения ви очакват в сайта на Adventures BG. Гръбнете своя ваучер сега!